Кажи сега точно какво търсиш, защото да се знае. Руса. Откъде си ти? От тук ли си? Кой? От Горна ли си? Как? А не, там от селата ми села. Казвай сега, кое село, на колко години си? Да, не ти трябва, но трябва да ресаш. Колко съм? Хини. На колко години си? На 39. Кажи, каква жена търсиш? Със сини очи. Слаба е висока. Слаба е висока? Да. Нещо цици, туй, но и... И цици да има, оба има големи. Големи цици? Да. Разведена или няма значение? Женена, разведена? Дете ако има или не те бърка? Ами някой такова да няма лица. Тъй най-добре. Мани шапката. Шапката? Що? Да те види хубаво жената. И сега ще я прашим, бе. Хайде да върнем да я търсим. От селата си? Как се казваш? Стефан. Висока с цици големи. И сега пускаме обявата. И руса, важно да е руса. Нещо бръсната туйно или няма значение? Ами, де знам. И как е бръсната я, бе. Пари даваш ли? Или без пари? Ти искат пари да имаш. Ти искат пари, е? Пари искат. О, то без пари не може. Ако нямаш и хуй, съвсем да няма. Тъй. Хайде да пускаме обявата. Ще се обадим? Ама дай данни, дай нещо, телефон, туйно и къде да намери. Кутина найти, а? Кой аз ли? От Кутина ли? Там си ма. Да, откъде? Ти знаеш ти? Виж? Стефан от Куцината, е ли? Ето и то. Айде.